Книгата Малки пожари навсякъде ще се пренесете в Шейкър Хайтс, идилично предградия на голям град в Америка, в който всички живеят съвършен и несъмнено щастлив живот. Олицетворени на тази избъдната американска мечта е Елена Ричардсън, майка, уважаван член на обществото, бизнес дама. Всичко това се променя, когато в града пристига енигматичната Мия Уортън, художник и самотна майка. Заедно с дъщеря си, тинейджерката Пърл, двете живеят под найем в апартамент на семейство Ричардсън. Скоро Мия и Пърл стават неизменна част от живота на Ричардсън. Но какво носи Мия със себе си от тайнственото си минало? Когато стари семейни приятели на семейство Ричардсън се опитват да осиновят дете, това поставя началото на битка за попечителство. Актуална и същевременно безвременна авторката Селест Инг ще ви накара да се запитате възможно ли е човек да се пребори с несправедливостите на живота и да запали пожар в света на другите. Романът «Малки пожари навсякъде» има награда за най-добра книга на годината в категорията съвременна проза на Goodreads Choice Awards. Книгата Малки пожари навсякъде, 48 поредни седмици е в топ 20 на най-продаваните книги на Нью-Йорк Таймс, и именно сюжета е този, който вълнува обществото.